Здравейте хора! Добре сте дошли в това видео YouTube. Нещо влог, както виждате, давно не съм правил малко клипове и днес съм решил, че ще правя. Както виждате сме вътре и да видим който иска да примерно да играе с мене. Може да си направи скриншот, ето така си пиша. Сега ще гледаме малко Battle Pass. О, добре бе, човек. Видим какво има в Battle Pass. Ой, тук ли е човек? Съслужава си. Приятела ми играе. Като видите, сега ако гледаш този клип, сега ще играем малко ранк. Ранкет, както знаете, ранкет не ми е любима, но ако играя ранкет, ще могат пак да ми дадат нещо. Както виждате, сега съм ето тука, искам ето тука и след това да съм ето тука. Ще видим ли ще стане. Не съм чак много добър в Fortnite или просто не съм такъв чак пък. Добър, разбирате ли? Зареждам и хора, ако искате да правите такива, ако искате да ме подкрепяте, просто лайкнете това видео и така. Така, когато се прави играта, ще дойде. Така, вътре сме, както виждате. Вътре сме. И сега викам, малко ще чуеме песен. Просто реклами могат да разнат. Ето така. Просто не се чудите, що чуя тази песен. Кефи го. Малко. Ще намаля. Долу съм. Чакай, че... Не знам какво. Сега, както виждате, сега ще кацаме и да видим хора, дали ще може да правя викни рол в това видео. Добре, къде? Да. Добре. Така. Така. Който иска да играе с мен в Fortnite, не е проблем. Може да играете. Така. Ако се питате, що от малко ден не съм предвид, защото с положението ми където снимах видео стана нещо, изведнъж не ме пускаш да качвам видео и след това, че си теглих си просто друг. Оф, защо качвате тук, ей? Ама и е доста... Кой да правим? Добре, хайде. Така. Трябва малко първо, естествено, както другите. По принципно, ако искате да има руктур, ако това видео има 10 лайка, ще направя руктур, ще ви обясня какви неща има, ама много неща ще ви показвам. Така, добре си е. Отиваме да убием малко хора, трябва да се убивам. Отиваме. Няма нощи. Това е май
какъв част бе? Третия ли, четвъртия ли, където игра Fortnite, не знам. Да видя, има ли някой? Няма. Има, окей. Da, Има. da will ich mal rauf. Уф, добре бе брат, добре бе брат. Добре бе брат. Добре бе брат. Viel Protein, Добре бе брат. viel Geschmack. С какво оръжие играеш бе брат? Bergsteiger. С какво бе брат? Von Bergada. Зарежда. Аз ще чиста синьото малко. Зарежда. Добре, чат. Добре се. Добре. Еми, така, това беше във видеото. С жалко много малко съм снимал. Това беше. В другото видео няма да играем на ранг, защото в ранкът има много добри хора. И ще се чуем. И бай. И ако искате да правя румтур, ако това видео събере 10 лайка, ще направя румтур. И това беше от мен.